Приятели, след като гледате това видео, това означава, че моят събеседник днес вече е в Украйна и е част от чуждестранния регион. Това са доброволци, които се бият за свободата на Украйна, а и не само, както казва президента Зеленски, за свободата на всеки нас. Ще направя един разговор с него за мотивите му, за идеите му и защо в крайна сметка отива там, откъдето шанса да бъде ранен или да загуби живота си никак не е малък. Представи се. Аз съм Иван Калчев, известен като Глиги, член съм на Националния съвет на Зелено движение, бях кандидат за депутат на изборите. Още много неща съм бил, част съм от Българското либертарианско общество, активист за декриминализация на психоактивни вещества. На времето съм бил в младежката организация на ВМРО, когато тя не беше МВРО. И учил съм 3 различни висши образования, работил съм най-различни работи през живота си, от предпечат до собствен бизнес и височинен работник. Вие отивате група българи, няма да те карам да изброяваш по именно кои са, вероятно те сами ще се представят, когато стигнат там, т.е. вероятно вече сте там. И разбира се, ви пожелавам и да се върнете и колкото може по-бързо да свърши цялата тази глупост, свинщина, агресията на Русия срещу Украйна. Кажи ми малко повече за мотивите, защо отивате там и какви са идеите, какви са убежденията ви, с какво чувство, с какво настроение тръгвате? Групи не пътуват. Всеки, който е изявил желание да се включи, пътува индивидуално. Единственото изключение съм аз, пътувам в комплект с още един българин. Сравнително познат в нашия така социален балон, но няма да го назоваваме. Когато се включим оттам, ще се разбере. Той е на моите години доста по-опитен в тези неща, в които аз не съм. Аз имам по-различни знания и опит, така че взаимно се допълваме и сме се разбрали, че винаги ще сме заедно комплект. Отиваме, защото това е правилното нещо, което трябва да се направи. Защото това е моралния избор, защото морално задължение на силния е да пази, да помага на слабия. Така разбирам аз либертарианско-философската позиция. Отиваме, защото не ни е страх, първо. Отиваме, за да покажем, че не трябва да ни е страх. Както съм казвал и преди, там където свърши страха, оттам започва свободата. Добре, все пак, аз предполагам, че за да се присъедини човек към някакво бойно формирование, какъвто е чуждестранния регион, трябва да има някакъв опит. Ти разчиташ на това, че ще бъдете заедно с твоя приятел, който образно казано ще ти пази гърба. Разчиташ на това, че в движение ще получиш подготовка или психически се смяташ подготвен за подобен акт? Психически със сигурност съм готов за какво ли не. Не е казано, че отиваме точно на фронта. Можем да сме полезни там по различни начини. Аз повече по политическата част, той с дълг опит. Доколкото виждаме от тук, естествено, украинците не са идиоти. Те показаха, че не са идиоти, че знаят, имат стратегия, имат тактика, знаят какво правят. Сигурен съм, че няма да хвърлят недостатъчно подготвен човек в окопите на първа линия. Добре, проучил ли си как стои въпроса днес, деня в който разговаряме с теб? Четох коментари и в медиите, и в социалната мрежа. Коментари, че Рашков проявява интерес към българите, които искат да се запишат доброволци в чуждестранния регион. Знаеш ли на какво ниво е България? Защото някои държави промениха законодателството си и разрешиха техни граждани да участват в военни действия в чуждестранния регион в Украйна. В България как стои законодателно този въпрос? Нямам идея и последните няколко дни въобще не сме следили новини. Заети сме да си съберем качествена екипировка. Тук е мястото, благодаря на всички хора, физически лица и организации, естествено няма да казваме сега кои са, които ни събраха сериозна екипировка и като дрехи, обувки, всичко, което е необходимо, което няма нищо общо, ние не отиваме на къмпинг. Това не са спалните чували, с които се ходи на планина. Не отивате с кемпер някакъв. Да. Съвсем различно. Всичко е абсолютно различно. Якетата, панталоните, всичко е абсолютно различно от това, с което сме свикнали в ежедневието. Относно юридическите въпроси, нямам честно казано идея.
А има ли риск, все пак, дори аз ако отворя една чанта на границата да я проверя, в Украина съм сигурен, че няма да ви спрат, но България, Румъния по границите, предполагам, че това ще бъде пътя ви, не те карам да ми обясниш откъде ще минеш, ако отворя една раница и в нея вида едни специфични дрехи, специфични обувки, други предпазни средства, по този въпрос как би действал? Абсолютно нищо незаконно не носиме със себе си. Обувки, дрехите си, дрехи. Разбирам всичко те. Всичко се продава в свободна продажба. Разбирам те. А как оценяваш ситуацията там, за да направи човек такова решение да отиде на фронтовата линия, независимо дали си в тила или буквално в окопите, както ти казваш, да рискът да бъдеш ранен, да бъдеш убит, да бъдеш пленен от съветските другари, никак не е малък. Как оценяваш ситуацията и какво те мотивира да разкажеш малко повече за мотивите си, да вземеш това решение да отидеш в чуждестранния легион на Украина? Ами, който ме познава и който е виждал за мен, че е слушал в социалните мрежи, знае, че аз винаги съм на първа линия, на първа линия на протестите. 20-та година всички софийски жандармеристи се изредиха да ми извиват ръцете, да ми стъпват на главата, да стъпват върху гърния ми кош с цялата си тежест, така че до това ниво не ме е страх. Естествено, там е война, знаем, но това, естествено, аз минах и тук съвсем начално някакво обучение, за да знам как да реагирам в някакви ситуации, какво се случва. Това, което до тук съм научил е, че където и да отидеш, дори да си на фронта, ти виждаш, не виждаш тази картина, която я виждаме ние тук, следейки групите в Телеграм, новините, другите социални мрежи. Виждаш някаква изолирана картина, виждаш някаква много част, малка част, виждаш това, което е пред теб, другарите ти около теб и не мислиш за стратегическото положение. Пак казвам, че аз не отивам там за да се жертвам, не отивам за да се доказвам, не отивам за да се правя на мъж. Отивам, защото мога да съм полезен по много най-различни начини, да го кажем, завеждаш по политическата част. Това не изключва възможността при необходимост да отидеш и на буквално на гореща точка на линията, огневата линия. Абсолютно не изключва. Добре, разговарял ли си тук с твои близки, с твои роднини, с твои приятели? Опитват ли се да те разобедат и как им отговаряш? Разговарях и често казвам, това беше най-трудната част. Да кажеш на най-близките си хора, техните реакции, да ги гледаш, как се притесняват. Някои се опитваха да ме разобеждават, повечето казаха, не се опитваха, казаха, браво на теб, защото си го решил, ти знаеш какво правиш. Разработвал ли си сценарии, what if, нали, английския израз, сценарии, какво правя ако? Има различни варианти, разбира се, аз не ти пожелавам по никакъв начин и даже обратното, желая ти благоприятни сценарии, но все пак напълно възможно е, дори да си в дълбокия тил, там където се помага на бежанци, на решават се някакви хуманитарни или дори някакви такива постове, свързани с териториалната отбрана и постове пропусквателни в различни градове. Но какво ако? Мисля си по този въпрос няколко негативни сценария. Например, пак казвам, попадаш сред съветски другари. Чак до такава степен не сме го мислили. Тези сценарии ще ги мислим там на място. Пак казвам, човека, с който тръгвам, е много опитен. Имаш ли познати в Украина? Имаш ли опит с живота в Украина? Аз съм пътувал там, това са много гостоприемни хора, огромният процент, с които аз съм общувал, са дружелюбни, буквално хора, които са готови да станат от леглото, за да имат и къде да спиш и да спът на пода или на футюала, на дивана. Имаш ли опит с тази страна? Тя е огромна, там пътуваш часове наред. И самите някои от пленените руски войници разказват това нещо, този опит. Пътуват в колата, в бронираната кола или в камиона или каквото и да било, часове наред и нищо не се случва. Имаш ли опит с Украина и като каква я познаваш тази държава, тази страна, тази територия и нейните хора? Нямам личен опит, не съм ходил. Езика не мога да кажа, че го владея, но да кажем Зеленски и Кличко, като говорят бавно, ясно и спокойно, ги разбирам абсолютно какво казват. Баща ми е бил там, през 90-те години беше с българска тогава още държавна строителна фирма, няма да казваме също коя, защото тя последната година имаше много скандали покрай нея, така че не искам да вкарвам лоши асоциации. Където строях, доколкото спомням, градче за изнасящите се
украинци от източна Германия. Изнасящите се, които се връщат. Които се връщат след обединението на германите, да. Значи било началото на 90-те. Сега аз си взимам една метална чиния, която е купена там, и сега аз с нея се връщам, отивам с нея, която баща ми е купил на времето. Добре, и може би последният ми въпрос. Как оценяваш цялата тази информационна истерия? Тя, разбира се, градусът е висок и от двете страни, и за и против. Това е напълно разбираемо, защото войната, освен че е продаваема от телевизионния екран, тя е и поляризиращ фактор. И разбира се, хората са крайни в своите оценки. За щастие, дори в България хората, които подкрепят Украина, според мен са огромно доминиращо мнозинство. Но как оценяваш цялата тази защитна стратегия на психопата в Кремъл, на Путин, по отношение на денацификацията, на донецки, лугански, нацистите там, на наркоманите, които управляват. Въобще, знаеш, да ние преповтаряме дълго и на широко, каква е твоята политическа позиция? Ето това според мен е важно да чуем в края на нашия разговор. Значи, отзад напред, първо, Путин ще има сега пълното основание да твърди, че воюва срещу наркомани, който знае и ми е чел историите, знае, че аз съм активист за легализация, декриминализация на тревата и други вещества. Относно информационната война, тя отдавна е тук. Тя не е от вчера. Със сигурност, когато тази война там с снарядите, куршумите утихне или приключи, ние ще сме развили много повече умения за разпознаване на пропаганда, контрапропаганда, фалшиви новини и трощина. Навсякъде, не само в България, по цял свят. Конкретно ми беше въпроса за обвиненията и защитната, пак ще го повторя, позиция на Путин и неговото обкръжение за това, че той освобождава Украина. Няма какво аз да коментирам изказванията на един очевидно психопат. Видимо е от всякъде, че той в изолацията си от обществото, дори физическа изолация, която виждаме по монтирани кадри и репортажи, как стои на метри от генералите си и от министрите си. Той се е затворил очевидно в някакъв свят и си е повярвал, може би, вече вътрешно в тази собствената си лъжа и пропаганда. И наистина последния ми въпрос. Нека се полъскаем малко и да предположим, че това видео по някакъв начин стане предмет на руските служби. Здравствуйте, товариши. Какво би им казал на тях? Идите нахуй. Слава Украине! Героям слава! Благодаря ти много за този разговор.